Здравейте, днес ще ви покажем различни родители. В Америка и в България. Да. Тоест, ще направим поредица как се държат родителите с децата си в Америка и как се държат децата си в България. Как се държат с децата си в България. Разбрахте ме. Добре, нека да започнем. Да почнем. For Lex Kasabov. Ари, бе, брат, заходи, бе! Моето момче, ай ми помогнеш с нещо, че да ми трябваш, нали? Да помогнем на байти Тош. О, бе, тате, абе, не мога сега, играя. Добре, моето момче, няма проблем, щом такова. Ние ще се оправим двамата с байти Тош сами. И сега ще видите как в България се прави. Значи ти нещо е уникално. Да започваме. Ари, бе, брат, тръгни му отдясно, бе, гръмни го, бе! Ела ми помогнеш, бе. За какво, бе? Трябва да помогнем на байти Тош. Ко ме питаш за ко? И не ми говори с този тон. Трябва да преместим един диван. О, бе, човек, абе, не ме занимай с глупости, май се от тук. Ти на кого ще говориш така? На кого е? На кого ще говориш така? На кого е? На кого ще говориш така? Не дева, тате, не дева, аз само ще шегуваме, не дева! Ти по-го според мен. Та това бяха отношенията с баща и син в Америка и България. Сега ще видите... С игри. С игри там. Сега ще видите, вижте ми какъв хубав мустак имам, между другото, двойно залепещо тиксо. Не знай тайната, не знай тайната. Или, добре. Аз съм направил Хитлер. Така. Та сега ще видите другия скетч, а именно майка да помоли сина си да я събуди в 9. Обратното, бе. Син да помоли майка си да го събуди в 9 в Америка и в България. Готово. Да започваме. Мама, може да ме събудиш в 9? Да, мамо, няма проблем. Ще те събудя в 9, няма проблем, нали? В 9, нали? Да, в 9. Лека. Лека нощ, маминото. Няма, Ай, леки хака. Моето момче, ставай, 9 часа е. Айде, ставай. Мерси, мамо. Сега ще видите в България как го правят. Мамо, може да ме събудиш в 9. Кой ще правиш в 9? С кой ще бъдеш? Кой ще правиш? Утре не си ли на училище? О, бе, мамо, бе, не те бърка. Айде, остима. Събуди ме в 9. Благодаря. Лека. Че видим тази работа, колко не ме бърка. Добре, ще събуда в 9. Ставай, бе, топана! Ставай, бе! 9 часа е! Ще закъснеш 9:30! Какво са? Бе, мамо. 9:30. Аз ти казах сутринта, не вечерта. Той ти слега в 6. Навънка и още тъмно. Объркал съм за. И това бяхме пак ние. Пиги Брос. Ето го моето Брос. Да, в момента играе на Гран Туризмо 7. Ало.